Добро утро! Епизод номер 463 на сутрешното предание за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е новият начин на работа няма да ни струва старият начин на работа. Честно казвам, точно малко преди да стартирам този епизод, за което беше точно обратното, а именно, че в условията на този коронавирус новият начин на работа ще ни струва старият начин на работа. Тоест, тотално и напълно трябва да си променим начинът, по който общуваме, организираме срещите си и така нататък. И това до някъде е така, но не съвсем. Тоест, няма да има пълна промяна на стария начин на работа. По-скоро бих казал, че ще има промяна до някъде като обогатяване на предишния начин. И всъщност хубавото, ако може да се говори за хубави неща на тези кризи, е, че ще можем да обогатим начина, по който общуваме с екипите, може би и с клиентите, въобще начина, по който си организираме работния процес. Какво имам предвид? Ами това, което се случва в тази първа седмица на карантина, в която провеждаме среща с екипа си виртуално всяка сутрин в 9 часа, това, което забелязах, че виртуалните срещи, всъщност преди да заговоря за виртуалните срещи, нека да разделя комуникацията на два основни типа, която не само всъщност, което с моя екип, вероятно и с вашия може да се организирате. Едната е синхронна, другата е асинхронна. Синхронната означава тогава, когато сте лице в лице, независимо дали на живо, в виртуална връзка или по телефона, тогава, когато буквално разменяте мнения и двете страни или там колкото страни има в този разговор са в тази среща. Това е синхронната, т.е. случва се едновременно, и асинхронната е тази, при която се разменят, всеки отговаря или изпраща посланието тогава, когато има възможност или прецени. Асинхронната, типичен пример за това нещо е са имейлите. Т.е. аз пиша имейл и получавам отговор след 1 час, 2 часа или след 1-2 дена, зависимо от това кога другата страна реши да отговори. Сега, хубавото нещо на този нов начин на работа, нали, от така, реорганизацията в моя екип е, че синхронната информация, сега, вместо да провеждаме срещите на ден живо в офиса и да играем тенис, докато си правим оперативките, сега те са просто в виртуалната среда, но първото нещо, което забелязах, е, че срещите станаха много по-стегнати. Тоест, имаме обичайно около заделяме максимум час, обичайно доста по-бързо слушаме, но сега тази седмица показа, че буквално за 15-16 минути минаваме през всички точки, през които имаме да минаваме. Очевиден факт е, че сега и работата е, нали, с по-друг, много по-различен интензитет от нормалната. Но независимо от това, самия факт, че докато сте в такава виртуална среда, имате таймер, има отмерване на времето, поне лично при мен това още повече фокусира за ефективно използване на времето, което имам с екипа. Другото нещо, което си мисля, но може би вече след средата на април ще прекараме повече време за това, е така, хибридни форми за провеждане не само на срещи, на организация на работа, може би за хибридни форми на провеждане на обучения, които биха ни спестили много време в пътуване, много време в престой по хотели и така нататък. Това са новите неща, върху които се замислям, така че новият начин на работа няма да ни струва стария начин на работа, а по-скоро би го обогатил. Това е посланието днешния епизод, който искам да отправя към вас, т.е. да не гледате в режим бяло и черно, нали, или имаме нормален режим на работа, или имаме сега, както е в новата среда, тотално различен. Не, не е тотално различен. Дори да се променя средата, всъщност това може да ни даде храна за размисъл и за промени, след като този вирус така е, че той по някое време ще се замине тази вълна, ще се появи нова и общо взето на циклите ще се повтарят през определен период от време. Но това, което е по-важно, действително от кризата, която се е заформила на ниво така, не само медицинска, но и може би бизнес в течение тази, а може би и следващата година, да по някакъв начин да окаже положително влияние върху начинът, по който организираме работното си ежедневие.
Това беше епизод 463. Новият начин на работа няма да ни струва, старият начин на работа по-скоро би го обогатил. Така че къде ви да се замислите по какъв начин тази нова обстановка би обогатила и вашия начин на работа вътре в екипа, а най-вероятно с клиентите и доставчиците, с които работите. Това беше за днес. Хубав ден, пожелавам и до скоро.